Ще има ли български участници в третия кръг на Лига Европа и Лигата на конференциите? Отговор ще разберем тази вечер, когато Левски, Черноморе и Ярда излизат в тежки реванши като гости. В Португалия Левски се изправя срещу Брага във втория квалификационен кръг на Лига Европа след нулево равенство в първия матч. Новините при двубоя обобщава Валери Генов. Здравейте от центъра на Брага, градът, който е познат и като Рим на Португалия, заради големият брой катедрали и църкви, които има тук и разбира се всичко в тази символика. Не знам дали днес боговете са настроили за това да помагат на Левски и дали ще имаме поводи за още българска радост. Предстои да разберем, но със сигурност на Левски няма да му бъде никак лесно, гостувайки на Естадио Муниципал. Стадиона, който Лудогорец се печелил веднъж и губи веднъж. Националният отбор загуби през 2004 на Европейско първенство от Дания. Сега ще видим Левски какво ще направи след нулевото равенство на стадион Георги Аспарухов. Тежка задача, но не и невъзможна. Хулио Веласкес заяви, че фаворит в този двубой няма. Ето още от думите на испанеца. Целта ни е да направим добър матч. Виждам, че играчите са мотивирани да стигнат до положителен резултат. Наясно сме, че двубоят ще е много труден, но при цялото ми уважение към съперника, аз вярвам в отбора си. Ще направим всичко възможно, за да спечелим. Това ще бъде първо домакинство на Брага за новия сезон. Очакват се доста привърженици и на двата отбора по трибуните. А дали Левски ще продължи в Лига Европа или в Лига на конференциите, ще разберем, може би, около полунощ. Ще извърши ли Левски нов подвиг срещу Брага след драмата с продължение и Дуспи срещу АПО Бершева в предишния кръг? Гласувайте в анкета на нашия сайт btvsport.bg.